много... Какво става Абе, хора, добър песен Димар Тим Франкс БГ. Нещо видео ще играем на стила Brain Rot Admin Builsa, това е част 2. За който не е гледал първа част, за който да я гледа, но ако някой не му се гледа първа част, и сега ще ви покажа какво стана в първа част. Падна ми се Lost 25 някакси и ми се падна Lost Quesadillas. Да те малко това карче. Както и миналия Admin Builsa взех Strawberry Elephant, ето. Сега сами ослабва. Сега чакаме... Влизам вътре. Чакаме... Хаштаг влизам вътре. Любимото ми нещо чака да го направя. Да набия сами едно. Опа! Обе! 8 лък. Как те изстрелях? Ай, що ли си толкова зле? Ох. Ах, сами пускай по-хубави, бе. 15 минути фей. Още ли бе? Ба брат, той буквално не пуска... Той не пуска Brain Rot, пък пуска Фюслък. Да, не, или примерно пуска само Lucky блокове, брат, да късното за малко. Да, по тебе дете са падала най-лукарското нещо, бе, брат. Как са падна Lost 25, 80 милиона, бе. Ама ти знаеш какво беше, брат? То не беше на косъм за Lost 25, то даже, знаеш на къде отиваше към следващото. Аз сега забравя как се казва. О, Lucky Block. О, Lucky блокове. Взех. Ох, че ма шибна. Идва още един. Ти го вземи. Ти как ме открадна? Моля те. О, ти даде, бе. Най-тъпото нещо, което му си помислиш. Сега, сега. Сега хора, Сега лукарче. Добре. Хотел си се. Мале, как ми лаги. Парай Lucky. Моля те. Бързо беше. Абе, брат, чакай, какво спадна така? О, средни. О, Гуеро. За мен. Е Гуерото. Хем да се направя, хем да... Е тука. Кое рубе, брат? Къде си? Не знаеш. Е, сега ще го спам. Guerriero digitale. Клавиатурата. Трябва да изчакаш да мине през бълга машината, може да даде повече мутации. Аз си го искам за мутация. На мен ми трябва за 1x. Или GS666. На мен не ми трябва 1x, защото той дава само 1 милион цяло. С десанта Меркант. О, аз забравих за него, бе. О, той се махна. Е, брат, той за толкова кратко... Той за толкова ли беше? Той нямаше една седмица, бе. Той пича беше за 2 дена тук и... Той колелото беше за толкова, за 2 дена и приключи. То силно колелото беше там заради Джулито. Сигурно. Countries now, wow. Така ли? Така ли? Аргентина. Спомни Lucky Block. Тренострузо турбо 3 миля ще пуска. Ако искаш го вземеш, защото той ще трябва за рекорд. Ехе!
Ти знаеш кога ще ми трябва за ребърт, бе? Treno struzzo turbo 3000. Аз вече съм го гледал. Аз трябва да събера един квадрилион да мога да се ребъртна за предпоследен път. А ти Брено трябва да дадеш? Ностра Леритос. А за следващия ребърт, доколкото разбрах, трябва чеклетера, бичеклетера аз имам, обаче парите не знам как ще ги събера. И малко ще ми стане тъпо да я махна от базата ми, защото тя е... То сега само спамили Рейнбоу, бе. Сега представяш си Рейнбоу Секрет. То е така, ако добавя на месец, примерно един път нов ребърт, то скоро ще... Това означава, че скоро ще има 4 етажа база. Колко е часа? 10:21. Значи още 19 минути и много хора ще бъде разделено на 3 части. Да, той така ще стане и при мен. Абе брат, защо няма никакви евенти, бе? Почти. И Не този знам, лък... аз. Защо спами този лък наистина на тези фюзове? Той е... Doing more Седмица. drawbacks on Wednesday. Пак ли ще има, бе? Сега ще си фюзна всичките брейнроти деца от мен. Lost 25, а сам... Защо? Не, бе, възикал съм, аз не съм откачил. Той да ме даде нещо, ще е Lost Candies, примерно най-доброто и той няма да толкова колкото всички събрани заедно. О! Old Fuse! Айде! Давай! Yes! Old Fuse? Аз много искам Old Fuse, брат, той е много як. Окей, Кенди Нобини. О, концерт тайм. О, не. Конкерт. Аз кемпя вътре. Я чакай пак да го набия. Аре, бе, брат, то ще спамва ли нещо, е? Аре, какво цъкаш на този компютър? Аре, спамва, бре. И мисли какво да спамва като най-трашовите брейноти. Ой. Чакай, брат, той как има Най-се... две различни. Сега ще има ли... Няма да има. Мале, колко много работи. Колко е тъмно. Да, между другото. Как искам да вляза тук, ама не мога. Хора, знаете, може и да има поредици с Марто на Сумо, може да има поредици на Storyline, но проблема е, че аз вече съм на Тревор, даже днеска се направих да мога да случвам с Франклин, Майкъл, Тревор, защото, нали знаете, след хейста не може да случвате и аз и 20% вече съм я минал, въпреки че това е много малко, ама... Аз скоро ще почна поредица на Mortal Kombat и мисля, че на Детройт. Това, че не съм го съгласен. И това беше втория епизод от мен, няма да стигне и ай чао. Ай, чао. Как само кажеш, ай, чао. Бомбардира колко... Аре, бе, брат, спам Не, аз бе, без- бе. Аз без исках да направя скриншот. Брат, сами не... Ще спамва ли нещо? Не знам. Окей, Антони, окей. Ето спам. И ко става хора, намерите се в Мистер Салам. Днескашното видео ще играем админа билза на Сами в стила Брейнрот с Марто. Играя с Марто, защото строка му изтече на привейт сервера му. И да. Както сега ще ви покажа едно нещо, Мартин е лакарчето на деня. Найт, сега ще ви покажем защо. Чай, аз сега ще го донеса. Ето го. Lost 25, 80 милиона. И Los Quesadillas, той лакарчето на деня. Да, буквално Да. бърза много тежко. И сега аз погледнете. Аз съм пробвах да направя Aura Farm. Дали ми лавака, но хубавото, че ми останаха само две гуерота и вече мога да се направя
мога да се направя 1x, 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 1x и guess 666. О, yes, най-сетне. Ох, чая съм почти. Най-сетне. Brain Rot God, нищо интересно. Brain Rot God. Ма леки блокове си. Да, Brain Rot God. Ето админ. Сега админ. Сега ще админ. Лос. О! Как преди. Значи за Дария за тебе ще е голда, за мен ще е нормалния и лос лаки. Ти взимаш, аз взимам един такъв. Ти взимай Аз нямам такъв. взема. Аз няма ги взема. Не, ти са... Кое сега взимаш? Аз ще изчакам. Не, аз няма ги взема. Опа. Трябва да изчакам. Развивай. Развивай. Добре, аре, отивай. Чай, всички, и трите, давай трите. Тост пък. Давай, трите. Сега, правим. Брат, делей дето има. Ма чакай, нищо развиваме, бе, няма смисъл, не дей. Купи си Lucky Block. Не дей. Купи си Lucky Block, бе. Чакай, ще го взема. Аз забравих за него. То нямаше смисъл да развиваме, защото... Така, готово. Lucky Block. Няма да гледам. Ядже. Los Bombinitos, Los Tuntumtusetos. Я ви. Аз съм Great Log в тази игра. Тази игра ме обича. Мале си. Сега на него ще му се падне. Сега ще му се падне. Сега Los тук Sevens. има нещо ще развиваме. Ама пак беше близо, брат. То винаги е близо. Той така го Той прави, ли беше, бе? Трено. Той ли беше, брат? Да, нали? Добре, хора, тук ще приключваме с тази част и ви очаквам в трета част.